Семената от чия са малки, но изключително полезни за организма. Богати са на фибри, омега-3 масни киселини, протеини, антиоксиданти и минерали като калций, фосфор, магнезий. И това ги прави ценна част от здравословното ни хранене. Имат много ползи и сега ще ви посоча някои от тях. Основната е, че подобряват храносмилането. Фибрите в тези малки семенца помагат за регулиране на храносмилането и предотвратяват запек. Освен това, омега-3 масните киселини, които съдържат в чията, са полезни за сърцето и кръвоносните съдове. По този начин намаляват риска от сърдечни заболявания. Можете да регулирате дори теглото си, като консумирате чия. Те съдържат много фибри и протеини и това допринася за чувството на ситост. По този начин можете да контролирате вашия апетит и вашето тегло. Знаете ли, че осигуряват много енергия? Те са добър източник на енергия, благодарение на комбинацията от въглехидрати, мазнини и протеини, които се съдържат в тях. Можете да се погрижите за костите си, като консумирате чия, защото чия семената са богати на калций, фосфор и магнезий и те са важни за вашите здрави зъби и за костите. Освен това имат мощни антиоксидантни свойства, което означава, че подпомагат защита на клетките от увреждане. Подобряват също и здравето на кожата и косата. Да, грижайки се за нас отвътре, ние подобряваме външния си вид. Незаменимите масни киселини, които се съдържат в чия семената, именно те подпомагат здравето на кожата и на косата. Тези малки семенца имат свойството да абсорбират големи количества вода. И това подпомага поддържането на хидратацията на организма. Освен това, намаляват възпаленията, съдържат специални вещества, които подпомагат намаляване на възпаленията в тялото. Ще подобрете настроението ви. Как пък може да направи това семенце по-добро настроение? Съдържат триптофан. Той стимулира производството на серотонин и мелатонин, които са свързани с доброто настроение, но и с съня. Помагат детоксикацията. Фибрите, отново отиваме на фибрите, могат да помогнат изчистването на храносмилателната система. Как да използвате чия? Има различни приложения, може да ги добавите към вода, сок, смути, кисело мляко, овесени ядки и най-различни други храни. Накисват се предварително, за да могат да набъбнат. Използва се също и за приготвянето на пудинги, десерти. В много печива се добавят. Хубаво е, обаче, даже препоръчително, не хубаво. Когато консумирате чия, да пиете достатъчно количество вода, тъй като те абсорбират вода в тялото. Препоръчителната дневна доза е 1-2 супени лъжици семена от чия. Разбира се, не прекалявайте, защото всичко в повече е излишно. Много са полезни за здравето. Много са полезни като превентивни мерки срещу болести. Използвайте ги в най-различни здравословни рецепти, експериментирайте и споделете в коментарите какво сте направили с тях, дали е било вкусно. Споделете и видеото, за да достигне до повече хора, които се интересуват от здравословно хранене. Последвайте профила ми, за да не пропускате важна информация относно здраво тяло, здрав ум и здрави финанси.